днес в предаването Неделник ще видите. Лидерът на Атака Волен Сидеров за посещението си в Русия. ВМРО и БСП не подкрепиха връщането на Русия в парламентарната асамблея на Съвета на Европа. Цанов свет въпроса и официална покана към новия посланник на щатите в България. Коя е Херо Мустафа? Атака събуди дебатите за абортите. След нас всички заговориха за проблема. Възможен ли е марш на живота в България? В студиото влизат Диляна Николова и Васил Тинчев. Асоциация Избор за живот. Гафове, насилие, дела или защо десетки страни протестират срещу американските военни. Истинската социология. Българската асоциация на заведенията против закона на Симеонов и за позицията на Сидоров за шума. Кой ще е опонентът на Тръмп следващата година? Острието на Атака Магдалена Ташева и историкът Георги Димов за. Тръмп и Путин са среща на G20. В задънена улица ли са руско-американските отношения? Защо Тръмп може да се разбира с Ким, но не и с Мадуро и иранците? Ердоган загуби Истанбул. Началото на края му ли е това? На финал – разговор с големия български художник Михаил Лалов. Аз съм Станислав Цанов, вие сте с Неделник по Алфа. Започваме с, както с материалите и темите, които бяха изброени в анонса, така и с нещо, може би дори по-важно. Става въпрос за една теза, която се потвърждава и доказва 4 години след изричането й. Става въпрос и по-конкретно, дайте видео номер едно, с което ще започнем анализът си с господин Сидеров, на новината само от преди няколко часа, а именно отстраниха от длъжност полицаи по различни обвинения. Обвинение номер едно, става въпрос за шефа на 6-то районно управление, дайте още веднъж, който е отстранен от поста си за буйстване в заведение през нощта. Става въпрос за тежки пиянски прояви на шефът на 6-то. В същото време пък хванаха в крачка, продължете с кадрите, хванаха в крачка кой? Негов колега. Става въпрос за полицай с повдигнато обвинение за разпространение на наркотици. Униформеният служител от вътрешното министерство е задържан в момента на сделка, продавайки 50 таблетки амфетамини, като се разбира, че в жилището му са намерени и стотици още таблетки амфетамини. Което доказва какво, уважаеми зрители? Паметта е кратка на българина, това е доказано. Затова ние като антидот на тази кратка памет ще предложим на вас едно клипче от преди 4 години. Годината е 2015. Сидеров излиза и заявява следното, канайки гости тук на тази маса, в това предаване, които единствено по Алфа заявяват следните неща, да ги припомним, видео 2. Заведенията в столицата, те са под абсолютния контрол на СДВР. Сега ще ви покажа той, който го пази, Младен Младенов. Ти този човек познаваш ли? Или трябва да ти покажем и физиономията, да се сетиш кой прибира парите за теб от СДВР. Повечето от лицата, които извършват тази търговия, са под прикритието на полицията като агент. Контрола над наркоразпространението го извършва на практика МВР. Те станаха тези фигури. Те заместиха групировките и емблематичните точно фигури. Самата държава застана там. Полицията това не го преследва, напротив, закриля го. Това беше показано и доказано в телевизия Алфа, поредица мои предавания. Контрола над наркоразпространението го извършва на практика МВР. Господин Сидоров. Да.
Не е лошо да припомням. Скъпо платихте за тези истини? Платих, да. Цялата държавна машина се стовари тогава срещу мен, защото посочих, че в центъра на София, на улица Раковска, откъде се започна въпросния исторически клек-шоп, мине се през Витес и други надолу заведения, ресторанти и прочее, беше станало ясно и между другото имах доста сериозна информация натрупана, че през тях се разпространяват наркотици. Знаеше се кой го прави това, патрула, полицаите, които закрият цялата тази операция, бяха дошли да ми казват хора, разбира се, те не искаха да излязат след сето си и да говорят, защото се страхуваха, които ми казваха, знаем всеки ден къде спира колата, полицаите, които бдят за това да се разпространяват наркотиците и тези, които ги продават вече през клек-шопове и други заведения. Когато тръгнахме да го обясняваме това и да искаме разобличението и отговор на това, не забравяме, че бяхме опозиция тогава, както казах, срещу мен настъпи цялата държавна машина, тежестта и се стовари върху мен и бях разхождан с белезници, как като опасен престъпник. Да. Получих и присъда. И сега питам, нали, както от тук, от студиото на Алфа, така от парламентарната трибуна, вътрешния министър, защо няма дело за хулиганство срещу въпросния шеф на шесто? Прочетохме, че той е бил уволнен, свален от длъжност. Много се извинявам, това не е наказание. Да. Това е административна мярка. Щом като е буйствал, щом като е хулиганствал, член 325 е в сила от наказателния кодекс, по него на мен не направиха обвинение, осъдиха ме. Аз искам този човек да бъде осъден. По същия начин, както аз бях осъден, както Владислав Чуков, бяхме осъдени и си изтърпяхме наказанието. Няма да се премира, докато не видя този шеф на МВР, защото такива шефове на МВР, такива милиционери, такива, аз ги наричам милиционери, защото те не са мръднали от тогава, като този, който го показахте тук, който ме държи за врата, как да го нарека, полицай ли, престъпник ли, бандит ли, какъв, защото той използваше бандитски похвати. Нека да тръгна да ме съри, аз съм готов вече с дело срещу него. Накрая ще се дойдат нещата на място. Аз ще докажа, че срещу мен тогава беше приложена една жестока репресия от вътрешната министърка Румяна Бъчварова, която доскоро беше и шеф на кабинета на премиер-министъра. За награда сега изпратиха за посланик в Израел. Вместо да пише показания, защото тази жена има извършени буквално престъпление. Но тя ще бъде съдена, както и този, който го показахте, Моеров, както и други полицаи, които тогава си позволиха да прилагат насилие, неправомерни мерки, да злоупотребяват със служебно положение и въобще да прилагат една репресия, която нямат право да я прилагат. В случая дори изключваме това, защото тази новина от преди няколко часа какво доказва? Доказва цялата ви теза, която 2015-та беше свръхнепопулярна. Доказва, че тогава... Кой закриля и кой извършва тази дейност? Тогава тези нямаше, истини, да, които пуснахме сега, да, в клипа. Тези хора, които единствено в Алфа имаха свободата да кажат кой закриля наркоразпространението, 2015-та беше свръхнепопулярно. Всеки, който днес се занимава с тази тема... Полицай заловен с наркотици. Наркомания, разпространение на наркотици. Влиянието върху младежа, защото показахме тук наши гости в студиото, които се занимават с това професионално от години. Те много добре знаят, че без протекцията на полицията тази дейност не може да се съществува. Сега, в момента хванали някакъв от четвърто реално, където също са съдържали много гадно и грубо, между другото, с мен в качество народен представител. Аз не го казвам като това, защото нещо се правя големея, а защото когато си народен представител, ти имаш право да проверяваш някои неща. И институциите, в случая и МВР като държавни институции, са длъжни да ти помагат в твоята дейност. Те не само, че не ми помагаха, ми пречеха и използваха всеки случай да ме репресират. Само си спомням, че 12 патрулни коли дойдоха на въпросния клек-шоп тук на Раковска, където аз твърдя и това ще стане ясно и ще се докаже, че там се продаваха цигари без бандерол и наркотици.
12 патрулки дойдоха, за да пишат свидетелски показания, лъжливи, разбира се, защото полицаите много обичат да правят лъжливи, да дават лъжливи показания, да лъжесвидетелстват, освен че разпространяват наркотици и помагат на бандитите. 12 патрулки, за да направят обвинение срещу Сидеров. Значи, може да си представим, през това време истинските престъпници са давали банкет, защото първо няма кой да ги... Няма кой да следи за тях, да. Да не говорим, че МВР по принцип, не знам дали въобще се занимава с престъпници, обикновено пази гей паради, пази наркотрафиканти и други бандити. И понякога някой трябва да изгори, господин Сидеров. И понякога, пази и парлама. И митингите на Атака пази също. Много стриктно ги пази, толкова блъскане, толкова бутане, толкова удари сме видели по време на нашите улични мероприятия, че не могат да се изборят. Но да обобщим с това, че това, което сме твърдяли, което сме казвали преди 4-5 години, се оказва вярно. Само, че на мен ми омръзна да бъда прав след години. Защото все повече се вижда, че това, което съм го говорил преди време, преди 5, 10, 15 години, сега се оказва вярно. Някой друг започва да го говори като нещо свое. И в крайна сметка аз оставам с така, печата на човек, който бил някакъв там хулиганствал. Защото сега, ако отворите в интернет, ще видите, че моето име е свързано с хулиганство. В същото време шеф на МВР се напива, буйства, хулиганства и даже не е задържан. Той бил, представете си, уволнен. Ама ние се трогнахме. Ние направо сме разтърсени. Ние трябва да се впечатлим от тази мярка. Не, господин министър. Трябва вече да има повдигнато уверение. Господин главен прокурор, към вас също се обръщам, защото бяхте много стриктен по отношение на моята персона. Така че ще направя възможното в този случай и следващия, разбира се, с наркотрафиканта полицай. Да. Той не е единствен, имаше и други, но някак си много бързо потъват. Няма, да, да. Не стават, камерите не тичат, BTV не тича след тях да ги снима, не изпращат нощни екипи да видят какво е станало. Не. Даже името на тези име, лице не се престъпници, показва, да. Истински престъпници не се показва. И лицето, да. Така че ще направим възможното да осветляваме такива случаи, защото наистина в много случаи, не казвам, че всички полицаи са такива, но много от тях наистина са част от престъпния свят. Волен Сидеров преди броени дни в Москва, в Русия, за да каже като член на парламентарната група за приятелство, нали така се казва, господин Сидеров, за приятелство. Понякога малко парадоксално се води, защото в тази група за приятелство всъщност участват хора, които са гласували за санкциите срещу Русията, срещу страната, за която са в група с приятелство. Малко парадокс. Лицемерието е тотално специално в тази история, защото Цвета Караянчева, председател на българския парламент, която водеше делегацията, през цялото време повтаряше на всички срещи, а те бяха на много високо ниво. Трябва да го подчертаем това. Руснаците показаха наистина много голямо уважение. Това да ни приемат, освен Матвиенко на горната камера, шеф, Володин, председател на думата, външния министър Лавров и премиера Медведев, които нямаше логика да ни приемат, защото ние не сме изпълнителна власт. Не сме премиери, министри, ние сме парламентарна делегация. Тоест първите двама би трябвало да бъдат достатъчни. Приени Лавров, приени и Медведев. Във всички тези срещи Караянчева повтаряше, че това е най-многолюдната група в българския парламент. Добре, хубаво, така е. Наистина, като брой членове, тя е най-многолюдната. Но какво се получи там? Първо, в едно много така, сериозно задкулисие, ГЕРБ и БСП, които са уж политически опоненти, се сговориха да си направят съпредседателство на групата, което такова нещо нямаше до този момент. Няма друга група, в която да има съпредседатели, двама. Обикновено има председател и зампредседатели. Може са двама, може са трима, зависи. Тук имаме съпредседатели. Красимир Велчев и Антон Кутев. Съпредседатели от две партии, които всъщност поддържат санкциите срещу Русия, които не се обадиха за
Ама чакайте, са, нали БСП са против санкциите, господин Сидеров? Не са против. Никога не са казвали, че са против. Аз по сутрешните блокове това ги гледам. Не. Категорично. Значи до момента БСП нямат нито един законодателен акт. Аз съм внасял два пъти предложение за проекто решение на парламента, което да възложи на правителство да заяви позиция против санкции. БСП не са го правили, нито пък са го одобрили. Така че те не са против санкциите. Нещо повече. По време на Орешарски, който беше министър-председател, излъчен от БСП, беше прекратен Южен поток. Да. И е много важен проект, който носеше 500 милиона долара на година на България. Абе не се ли появи? На България, точно, не на Русия, тази не на седмица Финландия. Още едно доказателство за вашите думи. Не щеш ли точно по време на посещението ви в Русия? Едно гласуване имаше тук. Точно по същото време, да. Аз затова в една от срещите взех думата, макар че така е. Гледах да спазвам една коректност, да не правя, да не снасям дискомфорт във всички тези срещи, защото нали, ние сме една делегация, всичко тук, да не се делим на партии. Само че. В един момент, в който Караянчева каза, това беше пресреща с Вячеслав Володин, който е председател на думата и който така малко по-остричко постави въпроса с това, абе, добре, вие санкциите на ПАСЕ, нищо не правите. Така, искате приятелство, ама посреща какво имаме. Тоест малко по-директно постави нещата и тогава Караянчева каза, че в България подкрепя санкциите срещу Русия, тъй като те били инструмент против дестабилизацията и така си сложен бюрократичен език изрази защо България подкрепя санкции. Аз тогава взех думата и казах, тук съм длъжен да подчертая, че не подкрепя България санкциите, подкрепя ги управляващата партия ГЕРБ. Атака е против. Изказвали сме това мнение, внасяли сме предложение. Но беше ли камера на телевизия Алфа там? Не, камера имаше на телевизия Алфа, но нямаше микрофон. Просто те на тези срещи не искаха да има заснемане. За въпреки това имаме кадри. Имаме кадри. Имаме кадри и имаме текста, който, това, което съм казал, го имаме като текст. Да го пуснем. Така че може да го видим. Дипломатическия бонтон е хубаво нещо, но не е достатъчен. Старата поговорка казва: Платон ми е мил, но истината ми е по-мила. Длъжен съм да подчертая, че тук сме представители на различни партии в българския парламент. Макар че сме една делегация, че сме обединени, имаме различия по отношение на санкциите. Няма как да не го кажа. Аз съм го заявявал в българския парламент и на международни публични форуми. Трябва да се знае, че в България няма единно мнение по отношение на санкциите. Внасил съм в българския парламент предложение България да вземе позиция за сваляне на санкциите. За съжаление, мнозинството в парламента решава друго. Аз си спомням много добре как беше спрян Южен поток. Дойдоха трима американски сенатори в България и казаха на тогавашния министър-председател Орешарски: стоп. Така че нека винаги да не се оправдаваме с членството в Европейския съюз. Ние сме суверенна държава и можем понякога да имаме различен глас. Трябва да имаме. Но ще завърша оптимистично. Тази среща е историческа, защото за първи път на такова високо ниво българският парламент се среща с руския. Мисля, че и в Европа започва процес на нормализация на отношенията на европейските държави с Русия. Да, това е преразказ на вашите думи. Това е точният текст. Всъщност, нашия оператор, даже на БНТ оператор не го допуснаха, нашия оператор по някакъв начин беше вътре, но нямаше микрофон, затова записа не е качествен като звук. Но това е точното, което казах. Интересна, куриозна подробност, че Красимир Велчев, съпредседателят на групата за приятелство с Русия от ГЕРБ, който седи до мен, там се вижда, се опита да не мога да говоря, като ми каже, че няма време. Аз само леко му изсъсках нещо, че още не е това, който ще ми каже. И така, но това говори за страха у ГЕРБ, че Сидеров ще каже нещо, което така, нали, нещо ще вземе да обърка работата. Какво точно да обърка? Като
Ти нямаш работа с някакви глупави хора. Значи това е една империя, това е една огромна държава, която знае във всеки момент какво се случи. Тя знае, че в момента, в който ние се срещаме там, и Цвета Караянчева говори през всички тези срещи, как България е за продължаване на приятелството, как е тя е за това Русия да участва пълноценно в международния живот, буквални думи, буквално така го каза. В същия момент, в същия ден, нейната колежка от ГЕРБ, Джема Грозданова, и другата колежка от Милена Дамянова, както и от ДПС, както и от БСП, то пък отсъства Жаблянов, гласуват или в първия случай ги няма, втория въздържали се за връщането на Русия в ПАСЕ, което един просто съвпадна като време. И стана страхотно лицемерно положение, защото ти на най-високо ниво в Москва казваш, ние сме за това, нали, да имаме прекрасно, да се развият, вие да участвате като една голяма, мощна държава. И същото време, твоите представители, съпартийци в Страсбург, гласуват Русия да не се връща в ПАСЕ, която беше една така санкция срещу тях, репресия. Същото, както с гоненето им от, да кажем, Г8. Затова Г8 стана Г7. Примерно, добре, да. И сега задаваме въпроса. Не тръгваме ли и тук да сме по-евроатлантици от най-евроатлантиците, по-католици от папата? Те евроатлантическите държави бяха за Франция, Италия, Австрия, Швейцария. За връщането на Русия. За връщането гласуваха за. Повечето от депутатите на Германия гласуваха. Дори холандски, дори естонските. България обаче се спотаила. Защо? Най-вероятно, защото от външно са дали такава директива. Сега тук най-жалкото е, че групата, ако може да говорим за присъствие на група Обединени патриоти, на Красимир Богданов от ВМРО, който е представител, титуляра в ПАСЕ, негов заместник е Николай Александров от АТАК. Но тъй като Богданов присъства там, Николай не може да присъства. Ако Богданов отсъстваше, Николай ще... Тоест имаме един глас там. Имаме един глас от цялата парламентарна. Как гласува този глас? Той гласува въздържал се. Ако той отсъстваше и Николай беше отишъл на него място, ще гласува за. Обаче Красимир Богданов отива, запушва мястото и гласува както Джема Грозданова, както Милена Дамянова, както ДПС. Въздържал се. Разбира се, той това не го е съгласувал с ръководството на групата. Може да го е съгласувал с Каракачанов, може би с Джамбаски го е съгласувал. Другия русофоб, който преди 5 години, на 14-та година казва, че Крим е руски, 15-та година казва, че е анексиран. Това сме го показвали. Да. Заради което се заканиха да ме съдят. Как може да съдиш някой за собствените си за фактология, да. За собственото си повратливо поведение. Тези представители на българските парламентарни партии гласуваха въздържал се. Единствено представител на Воля, Пламен Христов, гласува за. И това е един много лош знак, защото не може с едната ръка да правиш един жест, с другата друг. Не може в Москва председателят на парламента да казва, искаме пълноценно участие на Русия във всички форуми, а също не Джема Грозданова, която аз не знам по какви причини е председател на Комисията за външна политика. Тя е зъботехник по професия. Много интересно. Тя обаче оглавява Комисията по външна политика и следва неотклонно Соросовата линия. Тоест Американското посолство. Аз ще поставя въпроса за нея поставка, защото тя прекалено много пъти е доказвала, че тя не става за тази длъжност. Председател на Комисия по външна политика. Самата американска външна политика в лицето на най-високата институция на самите Съединени щати, разбирайте, Доналд Тръмп, иска включване обратно, това, което и Атака иска, и Волен иска. Включване обратно на Русия в редица формати, защото самият Тръмп казва какво? Айде да го чуем. 11. Said Russia should be in this meeting. Why are we having a meeting without Russia being in the meeting? And I would recommend, and it's up to them, but Russia should be in the meeting. It should be a part of it. You know, whether you like it or not, and it may not be politically correct, but we have a world to run.
And in the G7, which used to be the G8, they threw Russia out. They should let Russia come back in, because we should have Russia at the negotiating table. Това е типично. Това е, както се казва в една стара поговорка, не ме гледай аз, нали, какво говоря. Тоест, тук Тръмп може да си и говори тия неща, само че на пионките, като българските представители, им се нарежда друго. Я вие там гласувате, ари как си. Искам още една тема към българо-руските отношения, защото тя винаги се повтаря на тези срещи и с нея се започва и завърши. Руските туристи в България. Всеки един, който отиде то там, ходи министърът на туризма, ходи и премиера, и президента на България. Всички те говорят за това колко е хубаво, че има руски туристи, те да се увеличават. Само че в момента, за да дойде руският турист в България, той трябва да отиде в консулство или в посолство, да си извади виза, да плати съответната такса. Такива представителства в огромната страна Русия с няколко, не знам колко са часови пояс, има на 10, най-голямата държава в света. Може да се представите, ако трябва да пътувате 3000 км, за да отидете в едно консулство, за да си вземете виза. Как е решен въпроса в Кипър? Страна, членка на Евросъюза. По-малка от България, имаме предвид гръцката част от Кипър, защото другата беше окупирана от Турция 74-та година, 73-та година и до днес днешен е така. Значи в Кипър действат така. Подаваш електронно заявление на даден уебсайт и казваш, аз искам да гостувам, да дойда на курорт в Кипър. Оттам ти отговарят в рамките на 5 дни, на практика 1-2 дни, ти отговарят електронно. Тоест, ти не се мърдаш от къщи. Получаваш отговор електронно, при положителен отговор разпечатваш и като излизаш от Русия, го даваш на граничните власти, кажеш, отивам почивка в Кипър. Там, като пристигнеш, ти бият един печат и само поглеждат имаш ли резервация, пари за престой и обратен билет. 90 дни ти се дават за престой. Това може да се приложи в България. Защо не се прилага? Ами, айде да питаме госпожа Захариева. Другата евроатлантическа консумолка, която много старателно изпълнява определени директиви, но всъщност пречи на развитието на туризма. Всъщност пречи на българската икономика, защото туризма в България представлява 12% от брутния продукт. В момента руските туристи намаляват, за 18 година са намаляли и приходите от тях съответно също. Значи ние печелим милиарди от това. Можем още много повече да печелим. В момента ние имаме по-малко туристи, отколкото малкия Кипър, който е колкото два български окръга, общо взето. Там има 780 хиляди туристи на година, тук 500 и намаляват хиляди. И намаляват, защото получават по-добри условия, защото човека не иска да се тормози, да ходи, да пътува, да се връща, да дава пари за път, след което да плаща и по-скъпо. Защото българската компания България Air, която много бързо и много охотно откри линия до Одеса и там си изпълнени Цветанов, Валери Симеонов пътуваха, не знам колко е рентабилна тая линия. Тази същата компания даре по 2 ризи от руския турист, взима 350 евро за билет, докато същия турист, за да пътува до Турция, взимат 100 евро. И ми разказваха, защото сега бяхме в посолство в Москва, над 200 души българска общност се събра и там хората ме накачулиха и почнаха да ми разказват такива неща. Има хора, които българи, които се занимават с туризма като бизнес. И те казват така, това е невероятно, това е абсурдно. А вика, има случаи, в които Руснака от Приморско взима такси да отиде до Истанбул, оттам да се превери, защото ми излиза по-евтино. Да, безумията. А защо? И аз казвам, как да повлияе на българската частна компания, България Air, на господата от Тим? Да. Как да им повлияе аз? Не съм Валери Симеонов, вице-премьер, не съм Цветан Цветанов, не съм Бойко Борисов, не съм Каракачанов. Да. Какво да им кажа? Това са същите тези... Намалете цените на билетите. Аз не знам как Валери Симеонов накара
България Air да направи тази линия, която със сигурност не е печеливша, защото няма толкова пътници. Това са същите тези безумия, които принуждават българите с роднини в Крим, например, или пък българите, които вече са се установили там и искат да се върнат, на българска територия, да не могат да минат по пряк път, който е 600-700 км от София, от централна България, а да, да минаваш... Но българите от Крим не им дават визи въобще, те не ги признават. Да. Те не ги признават. Да. Те са с едно са незаконни хора. Но и да ти дадат но по някакъв... Но външно министерство не ги защитава. Българското правителство не ги защитава. Трябва да отидеш до Москва, агенцията да за... кандидатстваш. Чакай, ще да кажа нещо мръсно. Агенция за българи с чужбина, ама там пък имаше арести. Да. Те там просто купуват паспорти. Да. А ВМРО не ги защитава. Това е една сериозна патриотична организация, напоследък с много добри изборни успехи, също не ги защитава. Валери Симеонов, който отвори линия от София до Одеса, не ги защитава тези българи в Крим. А това са наши събратия. Да. Колко хиляди са, не знам точно, но са наши българи. На тях не им се признават. Те сега, ако искат да дойдат в България, какво? Не им дават визи. Ама обяснявам какво трябва да направиш. Отиваш от Крим, летиш 2000 км до Москва, оттам кандидатстваш и се връщаш обратно, за да изчакаш отговора. Когато ти дадат отговор, отиваш пак до Москва, още 2000 км, не. После още 2000 и нещо до България и после обратното. 10 000 км цялата. Остави километрите, аз говоря за друго. И 15 000 км да направи този човек, не му дават виза, защото той е жител на Крим. Да. А жителите на Крим, да. В Европейския съюз, включително и България, да. Са непризнати. Такива хора няма. Те не съществуват, те са незаконни. Да. И виза не му се дава. Да. На българина от Крим не му се дава виза, защото е жител на... защото той има местоживеене Крим. Той трябва да си смени местоживеенето, да отиде да стане жител, примерно, на Москва или на някой друг руски град и тогава вече могат да му безумията. Да... Но той, живеейки в примерно, Севастопол, в Симферопол, в Кримски град, той не може да получи виза за собствената си стара родина, така да му кажем. Уважаеми зрители, скромността е хубаво нещо, но понякога пречи на истината. Затова в този случай няма да сме скромни. Ако сте гледали телевизия, която и да е от трите големи през изминалата седмица, няма как да не сте попадали на огромна, важна, фундаментална тема, а именно темата за абортите. Родоначалник на тази тема, без предаването, без което тази тема нямаше да тръгне лавинообразно по всички медии, беше предаването Неделник от преди точно една седмица. Това е наша, казвам отново, огромна, фундаментална кауза с факти, с гости, с мнения ще развием днес. Продължаваме и казваме в същото време добре дошли на гостите по нея. Става въпрос за Асоциация Избор на живот, Диляна Николова, Васил Тинчев. Преди това фактологията, абортите в България в цифри. Госпожо Николова, господин Тинчев, здравейте. Здравейте. Първо, приписваме ли си незаслужени заслуги? Вие се занимавате с тази тема, може да кажем, почти професионално. Или, действително, от седмица насам, нашето предаване зароди дебатът по тема аборти в българското медийно пространство? Да.
Аз не знам дали е зародило, наистина не съм следил, не знам, може би Лиляна ще каже, но определено темата вие развихте много силно през миналото предаване и мисля, че е оказало влияние върху обществото. Значи се получихме да я поставим. Да. Тя тепърва ще се развива, да. Защото тя до сега не е поставена. В българското медийно обществено пространство я няма. И всъщност моето възмущение беше, че тази тема отсъства. Аз не искам да наложа нещо така ултимативно, но искам да се говори, искам да става дума. Това не е въпрос, който да се подминава. 26 000 за мен, това пак ще го кажа и ще го повтарям, Велиги, защото аз съм човек с така някакъв фундамент, с някакво виждане в вярата, в религията. Знам, че човешка душа започва своя живот от зачатък. Тоест да се спори дали плода е човек или не, за мен е абсурден спор, циничен спор. И за мен всеки един аборт е убийство. Сега, тук веднага знам, че има хора, които ще кажат да, но има случаи такива и такива особени. Добре, нека да ги подредим, нека да ги... Но в момента вие ще кажете по-добре, защото се занимавате професионално и статистически с това. В момента едва ли не всяка жена, която реши да абортира и отиде, всъщност някаква такса го прави, нали така? Точно така. Няма ограничения. Не само за ограничения, въобще дори контрол е занижен и въобще... Какъв норматив трябва да се промени според вас? Защото аз направо отивам, скачам в същината, тъй като съм и законодател, мога да предложа законодателно. Има ли норматив в законов, на законово ниво или всичко е подзаконово постановление и така нататък, наредби? Вие кажете как стоят нещата, за да запознаем и хората, защото съм сигурен, че те не знаят как стоят работите. Да, аз може би да започна и после можете да продължиш. Принципно нещата стоят така. Абортът в България от 1956 година е разрешен изцяло, т.е. няма никакви ограничения. Единственото, което е необходимо една жена да, за да направи аборт, е да отиде, подавай си един лист, в който това е информирано, лист за информирано съгласие, в който е записано, че процедурата има някакви минимални рискове, че може да има някакъв проблем със здравето и евентуално след това тя го подписва и след това следва процедурата. Това, което ние, като става дума за това какви законодателни актове може да бъдат променени, можем да направим, както в Германия, например, един период на изчакване и консултация с психолог и с социален работник. Задължителен. Задължителен, да. Тоест не може в Германия, не може една жена да отиде да направи аборт, без преди това да е минала консултация с професионалисти. По този начин нейните страхове, ако тя има някакви страхове, примерно за социалното положение, как ще се справя с детето, с отглеждането му и така нататък, могат да бъдат разгледани с тези консултации. Също така може, ако тя има някакъв временен нервен срив, примерно проблеми, някакви психически в момента само, да бъде успокоена, да си помогне и така нататък, и тя да запази живота на детето съответно. А всички тези методи, които признаваме, че са нужни, които аз съм сигурен, че дори самите привърженици на правата за аборт споделят, вие ги разглеждате като стъпки към крайната цел, а именно фундаментална забрана за абортите, като изключим специфичните случаи, или считате, че те сами по себе си са достатъчни? Смятаме, че когато има една добра информираност на жената, много от нещата могат да отпаднат по съвсем естествен начин. Защото в момента това, което е проблема в нашето общество е, че жените тотално нямат идея какво се случва. Много малко от тях са информирани де-факто, че детето е дете още от самия момент на зачатието. Много малко от тях знаят въобще какво се случва в утробата им. Другото, което е, че има една съвсем съзнателна дезинформация и те биват облъчвани, че всъщност това е сбор от клетки вътре в тях, че до еди кой си месец той не чувства нищо, той не разбира нищо. Аз искам само да нагледа. В третия месец бебенцето изглежда ето точно така. Третия месец, това е времето, когато се правят абортите по закон в България. И ето така изглежда бебенцето вътре в утробата на майката. И самата процедура всъщност е с вакуум помпа, вакуум аспирация. Засмуква много силно, нещо като 10 прахосмукачки, да кажем, силата. Се разкъсва това детенце и се изхвърля като биологичен отпадък. Но жените нямат идея въобще, те са под опойка, те нямат идея какво причиняват на организма си.
А също така и на това, което е плотна, предполага се любовта между нея и нейния съответно партньор. И мисля, че ако ти имаше светлина по тази тема, нещата щяха да бъдат различни. Аз искам да ви покажа кой опонира. Кой опонира на това, което казвам. Как да стане та, извинете, как да, кой да, този, който извършва, не е ли убиец, този лекар, който го прави? Акушер, гинеколог или какъвто е там специалист. То не обяснява ли на жената, особено на по-младите момичета, защото аз мисля, че една жена на над 20 години вече не може да не знае какво става, извинявайте, в нейната отрова. Не, да не ги представяме толкова наивни жените. Много се извинявам, 21 век сме. А информативен век. Всичко може да се прочете и види. Да. Тя ви не желание. Знае, че това не е сбор от клетки, не е все едно да си изрежеш ногтите. Да, така много се извинявам. А какъв е този лекар, който прави тази операция, дето я обяснявате така, даже не ми се слуша, защото наистина, честно ви казвам, не е тъжно, възмутително е. Възмутително е. А то ли няма да обясни, то ли не този, който е положил Хипократова клетва, трябва да обясни на това момиче, знаеш, че сега тук ще убие плод, който може да стане, той утре, знаеш какъв може да стане този човек? Той може да бъде, светец, ти може да убие светец. Да. Понеже аз съм вярващ човек и знам, че не може да предположиш какво ще излезе от един плод. Да, това може да излезе един гений. Може да бъде обърната, нали? Коя тяхната? Чия тяхната? На тези хора, на които са за сатанистите. На кои? Веднага ви показвам. На кои? Извинявам се. Коя е тяхната? Веднага ви показвам. Дайте видео 3. Веднага ви показвам коя е тяхната теза. Коя е тяхната? Като казвам, че събудихме дебата. На кои? Веднага ви ги показвам. Видео 3. Излизат, примерно. Нека да излязат. Аз не съм видял да излезе някой. Българско рационално общество. Българско рационално общество, ето, излиза с този, с тази, така... Българско рационално общество. Айде, стоп кадър тук. Какво е това? Сега... Не, какво е това? Първо даде обяснение. Не правителство на организация. Извиня, всеки в момента може да се нарече всякак и да излезе и да напише нещо в интернет. Кой стои за това? Искам да увида очите, лицето. Това, аз, което аз, знаем... Когато... Ето, Станислава, само веднага се... Аз, когато направи партия, излязох лицето си пред хората и казах... Това правя, това ще правя. С лицата последвате. С лицата. Кои са тия? Какво това значи са тези, които казват следното. Това, какво което казва? Знаем от съвременната медицина е, че този капацитет изисква сложна мрежа от силно взаимосвързани нервни компоненти. Става въпрос за човешкия живот. Това са глупости. Това нищо не означава. Таламур, не мога да прочета тази нищо дума. Не означава. Комплекс, който осигурява съзнанието, започва да се формира най-рано през 20-та гестационна седмица. Да, нервната система може да функционира и преди това и да реагира на стимули, но няма кой да ги осъзнае, няма да ги преживее, няма личност, казват от Българско рационално общество до 20-та седмица. Базирайки се на тези факти, стигаме до извода, че фетус, ембрион, зигота и всичко преди 20-та седмица не може да се равнява на личност. Фетус след 20-та гестационна седмица може да претендира такава. Аз не виждам. Толкова ли е трудно, забележете въпроса, толкова ли е трудно да избегнем крайни позиции, основани на ирационални убеждения? Кой казва това? Разбирате ли? Аз тук не виждам вашата, нищо. Вашата православна вяра за тези хора е ирационално убеждение. Тя е ирационална. Това е така. Значи това, рано или късно стигаме до този дебат. Това е... Дали ще, ще е за аборти, дали ще е за нещо друго, рано или късно стигаме до този дебат. Че вярата е рационално убеждение. По това никой не спори. Трябва да си пълен кретен, за да спориш по това нещо. Аз тук обаче не виждам личност. Къде е личността, която е написала тези псевдонаучни подредени думички? Как вие прочетохте? Коя е тази личност? Защо? Тези неща, виждам... неща описали. Аз не виждам тук оформена личност. Така че спокойно можем да абортираме този, който е написал това. Да, да, спокойно, с чиста съвест може да го, да го заличим от света тезата... и да кажем, че няма, това не е убийство. Защото това е опаковано в опаковката наука. Чисто това научно, наука ли беше? Чисто научно, това не е никаква наука. Чисто научно, въпросът за произхода на човека, в смисъл говоря как се развива човешкото тяло и човешкия индивид, е много ясно определен. Човешкият живот започва от момента на зачатието. Всяко едно, всеки един обект, който извършва биологични процеси, е жив. Тоест, живота се е появил в момента на
началото на свързването на женската и мъжката размножителни яйцеклетки, зиготата, която започва да се дели, получава се бластоцист, след това ембрион, след това фетус. Всъщност тези имена, които са, това са процеси на развитие на човешкия индивид. Ние нямаме нищо друго, освен човешкия индивид, който се развива през тези 9 месеца. И да се каже, че това не е човешки индивид, и човешкият индивид се определя само по това дали той има мисловни процеси и какви мисловни процеси има, е една много наклонена плоскост. Хора на, да, на здраво, защото които нямат мисловни процеси. Да, да, точно така. Така че спокойно биха могли да бъдат замечения. Имаме ли човек, да, ако имаме човек, който е да кажем, който е в клинична смърт, този човек, той няма мисловни процеси. Нали, той в момента е просто изключен, така да там се каже. Той е човешко същество. Там да, също има спорове, да, дали може да се приложи автаназия. Хората с Алцхаймер, да, хора с други проблеми. Да. Това не означава, на същия принцип в фашистска Германия са казвали, че евреите не са достатъчно хора и съответно би трябвало да бъдат унищожени. Не, хората с увреждания и така. Точно нататък, така, да. Което сега тук стана много сериозен и актуален проблем, защото имаше протести, голяма драма с майките за деца с увреждания. Да. Знаете какво стана, не припомня. Така че да обявиш наистина този, който може да си позволи да посочи от точно от коя седмица и кой ден става човек и преди това не е човек, се прави, такъв се прави на Господ. Да. А тия неща не завършват добре. Така че нека аз ще мисля, че в следващия етап на нашата дискусия ще трябва да включим наистина представителя на клира на Българската православна църква, на висшия клир, защото тяхната дума трябва да се чуе. Да. И аз си мисля, че това, което казвате, нали, те не са осведомени, да, това също се дължи на факта, че не се учи закон Божий, не се учат неща, които по времето на нашите бащи, майки и дядовци са се учили от началното училище, т.е. тогава се е казвало какво е човек, че той е чадо Божие, как се появява, за какво става дума. Това нещо са го учили децата. Сега в момента аз водя тая битка вече 15 години за вероучението. И какво се случва? Понеже в България има и мюсюлмани, да, има. Чудесно, хубаво. Да, никога не съм казал, че къде е нещо да отречем това. Толкова се учило от това, да се учило и от това. Той има и свидетели на Яхова. Има всякакви, и... да. Ако тръгнем по това. Да, само че Конституцията пише, че нашето традиционно православието е нашето традиционно вероизповедание. Така че, според мен, трябва да се въведе задължителен предмет. Не е свободно избираем такъв, дето след училище те ги пращат да учат английски, защото после мама да прати детето в Англия, че там ще стане, нали, там ще му кажат, че плода не е човек. Ще се изпедърсти, ще стане гей, ще стане ЛГБТ и така нататък. Ще се наркоманизира. Но това е то ще завърши в Англия. Това е страхотно. Обаче закон Божий не се учи в момента. А това трябва да се учи, защото едно дете, това е най-попивателната възраст, е точно от най-малките детските години, ученическите, началното училище, когато ако то там научи как е създаден света и че ние не сме били маймуни, които са станали хора, а сме създадени от Господ Бог. Очакваме тогава, нов пост от българско рационално общество. Очаквам след това изказване на господин Сидеров. Нов пост. Аз не знам какво значи това. Нова публикация очаквам. Не знам кой е там и аз не видях личност там. Ще има със сигурност дебати просто по тази тема. Просто може да абортираш този сайт. Но дори от чисто научна гледна точка въобще не може да се говори, че човешкият индивид започва от някаква седмица или нещо такова. Може ли да кажем, че 20 седмици и една секунда е човек и 20 седмици без една секунда това не е човек? Или можем ли да кажем, в Америка, например, в щата Нью-Йорк, разрешиха аборти до 9-я месец. Точно преди раждането майката може да отиде. Захващам за вашите думи. Това представя това. И го илюстрирам. Видео номер 10, ще ви помоля, колеги, в което всъщност илюстрираме това какво либералната идеология налага, респективно, ако не тръгнем по този подход, който господин Сидеров предлага, какво друго ще ни дойде? Извинявам се, аз ще цитирам, защото просто това е против моите виждане. Честно, сериозно го казвам. Не мога да понеса този цинизъм, защото Америка е сочат за цивилизационен модел. За мен това е една полицейска и престъпна държава. И ако там са позволили аборт в 9-я месец, значи то няма накъде вече цинизма
и безумието няма на къде да, да отива вече. Господин Сидеров, има, има промяна в тези политики, тъй като Америка законодателството е на ниво щати. В едни щати може да е разрешено, в щати да е напълно забранено. Ако ще да е на ниво градска махала, значи след като са разрешили в 9-те месец да убиват дете, да, на федерално ниво е разрешено. Как ще, как ще се произнесе рационалното общество? Да, това. Тук вече има личност. Да. Според тях има личност. Всъщност, ако трябва да бъдем точни, има дори и мнения на хора, че дори след раждането през първата година детето не е, не е достатъчно осъзнато, да, така че няма проблем. Може да, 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 точно така. Решим, да. Аз за това казах, че има наклонена плоскост, която се получава. Приемат като закон. Понеже употребихте думата цинизъм, по същата тема... Това е варваризъм, това е канибализъм. Питат ваш колега, колега от групата на Обединени патриоти в Народното събрание, гостуваш в сутрешен блок на национална медия. Както казах, благодарение на телевизия Алфа, предаването Неделник, темата аборти лавинообразно и с всички големи медии. Питат колегата Искрен Веселинов, партията е ВМРО, какво смята по темата с абортите, видео 9А, за да видим какво каза господин Веселинов. Събрано в няколко секунди, разбира се. Убийство ли е аборта? Унищожаването на живота и убийството. Каква е вашата позиция? Трябва ли да се забранят абортите, ако тръгна по важността на приоритетите на вашия партнер? ВМРО няма позиция за забрана на абортите. Убийство ли е аборта? Унищожаването на живота и убийство. Аз не съм за забрана на абортите. Аз не съм за забрана на абортите. Обяснение. Тоест, не трябва да се позволяват абортите, когато не, аз... има медицински проблем. Не, не съм казал такова нещо. Аз не съм за забрана на абортите. Унищожаването на живота и убийство. Унищожаването на живота и убийство. Аз не съм за забрана на абортите. ВМРО няма позиция за забрана на абортите. Унищожаването на живота и убийство. Шизофреничното мислене на хората днес по този начин съждават. Да. Типичното шикалкаване на ВМРО. Аз тук няма да бъда дипломатичен, защото за мен това е въпрос, който, по който трябва да имаш ясно позиция. Mm. Да, не. Както е казано в Евангелието, отговаря да, да, не, не. Не можеш да си топло-хладен. Трябва да кажеш ясно против съм и точка. А не можеш да кажеш да, унищожаването на живота е убийство, обаче не сме против забраната. Защото не знаем каква е, какъв е вятъра. Ще видим какъв е вятъра. Еми, нека да видят какъв е вятъра, то това е тяхна типична черта. А за мен това е тема, която ще продължавам да я действам с всички усилия, с които мога. Ще ви оставя сега да дискутирате след видеото и се надявам с, по всички начини ще помагам на вашата фондация, на вашата неправителствена организация и ще направя така, че да, да се включат колкото може повече българи да, да дискутират, защото аз не мисля, че българския глас се е чул по този въпрос. Аз искам да, така, да ви помоля, господин Сидеров, ако дори да имате разногласия с останалите парламентарни групи, това е много важен въпрос и се надяваме наистина всички парламентарни групи, не само вашата, да обсъждате тези теми, да работи в посока на законодателство. Не говорим сега, наистина, ако трябва да направим законодателство в момента за забрана на абортите, предполагам, че ще има голям, голям конфликт и няма да се получат нещата веднага. Но нека да създаваме една култура на живот, на защита на живота, на подкрепа да на бременните разговор, жени. Да започнем дискусията и ще видим докъде ще стигнем. Но трябва нека да има разговор. Трябва да говорим за това. Съгласни сме за това. И аз ви благодаря и ще продължим с вас да дискутираме извън предаването. Чудесно. Благодарим на господин Сидеров. Докато господин Сидеров излиза, това, което обещахме. Какво тръгват да прокарват либералите в Съединените щати? И всъщност това е на практика законодателство в някои от тях. Видеото е 10. Lawmakers in New York cheered with delight upon the passage of legislation that would allow a baby to be ripped from the mother's womb moments from birth. These are living, feeling, beautiful babies who will never get the chance to share their love and their dreams with the world. And then we had the case of the governor of Virginia, where he stated he would execute a baby after birth to defend the dignity of every person. I am asking Congress to pass legislation to prohibit the late-term abortion of children who can feel pain in the mother's womb. А
аплодисменти, но зад тези аплодисменти видео 9, за да ви покажа за кой точно казус и кой точно либерал става въпрос и неговата позиция. Става въпрос за губернатор, не е някой ей така от квартала. Лиценз да се убиват неродени бебета. Става въпрос за губернатора. Продължете с кадрите. Давайте и следващото. Губернаторът на Вирджиния. Ралф Нордам, който заявява следното. В случай, че бебето въпреки всичко се е родило или е спасено, тогава докторите и майката да имат дискусия, на базата на която да решат дали бебето да бъде убито. Преводът е точен, коректен. Ралф Нордам. Коментар. Тоест, те дори не се сменят да признаят, че това е убийство, което е шокиращо. Искам да кажа, че аз съм майка на 6 деца. И определено съм възпитана и живея с огромна почтителност към живота. И за мен е много странна позицията. Хайде при мъжете, нали, нека така да погледнем от тази гледна точка. Може би има някакво неразбиране. Но ми е странно как може жени да пледират за това нещо. Ето сега, като идвах при вас към вашето студио, видях при Руската църква с огромни розови букви написано: ако мъжете можеха да раждат, тогава щеше да има клиника за аборти за всеки ъгъл. И аз мятам, че е ужасяващо, когато една жена, която има привилегията, честа да носи чудото на живота в себе си, да разсъждава по този начин и доброволно да се отказва от това свое право. И за мен е наистина това е нещо, с което трябва да се работи, да се работи с жените, за да осъзнае, че това е привилегия. И това е нещо много вдъхновяващо. И особено при положение, че в България такъв огромен демографски проблем имаме, е повече от необходимо наистина да се вземат законови мерки, които ние предлагаме от нашето сдружение, каквото трябва да се направи, за да разберат хората, че са подкрепени от държавата и просто да има в тази посока много, много дискусии, много разговори. Имате ли обяснение, господин Тинчев, защо, когато тук дискутирахме как да спрем Истанбулската конвенция, нямаше как да не отразим, че зад нейното приемане се бяха подписали над 200 неправителствени организации. Да. Даже ред, от които аз изобщо не бях чувал, но се отказа. Всички до една финансирани от чужбина. Много интересен този въпрос. Зад вашата кауза, само една организация, вашата. Всъщност сега, има още 2-3 организации, които работят като нас. Единствено нашата организация, така се получи, успяхме да направим присъствие в интернет чрез нашия сайт abort.bg. Може вашите зрители да видят сайта, има много интересна информация вътре за развитието на детето, какво представлява абортите. Колеги, изпишете го докато тече разговор. abort.bg, могат да видят как се извършва един аборт в анимирани картинки, какви са последствията за жената от един аборт и така нататък. Единствено ние успяхме да предложим толкова обществено, така широко тази информация. abort.bg. abort.bg, точно така. Иначе има няколко други организации, които работим заедно и ние се събрахме тук наскоро да си говорим по тази тема, преди да излезе статистиката от тази година за аборти, защото реално статистиката не се е променила много, просто от време на време се усилва обществената реакция срещу това, което се случва. Но статистиката показва, аз имам тук, даже съм се разпечатал и в нашия сайт има статистиката, че близо 6 милиона деца официално са изгубили живота си през последните 60 години. 6 милиона за 6 години. Ние сме 6 милиона. И толкова животи са били погубени чрез аборти. Вярно е, че не всички аборти, които се описват в статистиката, са пожелания. Но голямата част от тях са пожелания. Те не са по медицински причини, не са поради изнасилване, не са поради кръвосмешение. Просто аборта... Ние сме изградили култура на смърт. Тези деца, които не са ни нужни, просто ние ги отстраняваме, ние ги убиваме. И когато господин Сидеров попита дали лекарите са убийци, нали, тези, които извършват това нещо, гинеколозите, ако трябва да говорим от гледна точка на закона, те в момента не са убийци, от гледна точка на закона, защото абортите не са забранени. Но от гледна точка на съвестта си, от гледна точка на съвестта на един човек, на една жена, която е бременна, или един баща, който иска да запази живота на детето си, но няма никаква дума в случая, защото жената само трябва да каже дали може да има аборт или не, това е убийство. Така че зависи от гледната точка. За нас, като хора, които се занимаваме с защитата на живота на неродените и на родените, ние смятаме, че всяко прекъсване на човешки живот, както пише и в тълковния речник на български език, е убийство. Няма как да го кажем по друг начин. А
това, че държавници като Тръмп излизат и когато посрещат техните маршове на живота, той има до себе си 5-10 души с техните истории за това как майката е смятала да абортира, но в последния момент нещо я е разубедил. Оттам пък се е родило дете, което е вече израствайки е направило кариера, добрини за други хора и изобщо подобен тип истории, които да вдъхновяват и разубеждават потенциални абортаджийки. Липсва ли ни наша такава култура? Тази култура да я принесем тук? Абсолютно. Между другото, в нашия сайт има такива истории, които показват както едната страна на медала, когато майката е смятала, че това е една елементарна процедура, като да си направиш малко по-големи устните или да се освободиш от някакъв там нещо, което ти пречи да си извадиш зъб, но в последствие разказва каква невероятна травма е преживяла. Също имаме истории, в които пък имаме насърчения и хора, които споделят своята радост, че са задържали детето. И смятам, че наистина тази култура трябва да се разраства, да има повече гласност на подобни истории, за да може хората да се насърчат. Аз, например, общувам с много жени. И няма нито една, която да ми е казала, че съжалява, че е родила своето дете, въпреки че има колебания. Докато напротив, тези, които са направили аборт, тежко го преживяват. Знаем, че 65% от жените преживели аборт, в последствие се борят с някакви леки психични такива затруднения, направо пост-разстройства. Някои имат кошмари, да. Посттравматични разстройства и така нататък. Аз искам да кажа, че не бива така, само може... жените да включваме в темата. Да. Ние като мъже с вас, нали, все пак, нали, ние не сме минали на другия бряг, така да се каже. Слава Богу! И се радвам, нали, че имаме някакво нормално разбиране за пола, че има мъжки, женски пол и така нататък. И вас ще ви погнат от рационалното. Защото да ви кажа, ако напишете в момента в Google, мъжете могат на английски, продължава да имат деца, да бъдат бременни, да имат цикъл. Това излезе. Да, възможни отговори. Да, възможните отговори са тези. Така че ние като мъже обаче, ние имаме много сериозна отговорност за това как се отнасяме към жените. Да. Защото един истински мъж трябва да защитава жената, нейното здраве, също така да защитава децата си. Аз не знам мъж, който да е сериозен и ако е бремен на жената, той да каже, виж какво, в момента ни е много затруднено, дай да го махнем това дете. Значи ако това е един сериозен мъж, който обича жена си и обича, никога няма да го направи това нещо. Така че това е важно, мъжете да бъдат включени много силно в този процес и в това информиране. Как се отнасяте към основния, да не кажа почти единствен аргумент на тези, които са за сегашния модел, изцяло свободно, безпроблемно абортиране при всякакви случаи? Тялото на жената си е нейно, моето тяло си е мое, не ми казвайте какво да правя с него. Това е. Аз това знам за техен основен аргумент. Как отговаряме на това? Ами, вижте, наистина всеки има собственото си тяло, само че тялото, което е в майката, не е нейното тяло. Нали, когато говорим за детето, това е тяло, което е с абсолютно различна ДНК. Той има собствени органи, той има собствено сърце, което бие. Той има собствена кръвоносна система. Всъщност кръвната група на детето в повечето случаи е различна от тази на майката. Да. Също така в половината от случаите той е от различен пол. Така че не можем да говорим, че детето е част от тялото на майката. Това е абсолютно безумие. От тук нататък, че майката има право за това да изхвърли детето, нали? Това дете, че един вид нейната автономност на тялото, че тя има собственото си тяло и може да решава каквото иска да прави с него. От една страна това е така, когато говорим за нейното тяло. Но ако една майка, ако една жена срещне едно дете, да кажем в планината, и тя има къде да го прибере на топло, нали? Но навън е много студено и това дете ще умре от студ. Ако тази жена не прибере това дете, какво се случва? Престъпление. Да. Защото тя просто не е направила така, че този живот да бъде запазен. Да. Това е престъпно бездействие, така наречено. Аз чух, например, в Български фонд на жените някаква реплика, която беше, че детето било паразит. И това предизвика в мене тотален шок, защото не очаквах, че пак жена... Пак научна гледна точка, нали? Така го представя. Да, абсолютно научна и логична гледна точка. Ами те всичките ни деца тогава са паразити, защото ние трябва да ги храним, да ги гледаме. Да ги топлим, въобще да ги изучаваме. Те са големи паразити. И за мен това е едно да получиш някакъв огромен подарък, който е невероятно скъп и красив и ти да го изхвърлиш на буклук.
И нека да чуем мнението на жените, които примерно чакат с години да могат да забременеят. И дали за тях по този начин изглежда детето като един паразит, примерно. Последен въпрос. Видях ваша статия, в която защитавате правото на живот. Много сериозна, бих казал, научна статия, истинска и научна статия, през призмата на православието и на библейски текстове. Рецензирайте съвсем накратко кои са текстовете и как Библията пази живота, правейки взаимовръзката с темата за абортите. Да, когато говорим за важни теми, за морал, за живот, за свобода и така нататък, ние винаги уповаваме върху нашите основни ценности като личности. Било то на атеизма, било то на християнството. Нашето общество е християнско общество, т.е. да кажем, че всички ценности, върху които ние стъпваме, са християнски ценности. И всъщност, защо защитаваме живота от гледна позиция на християнството? Защото в Библията е казано, че още преди да се родим, Бог ни е познал и Той знае кои сме. Също така, там се казва, че ние сме страшно и чудесно направени. Тоест, ние не сме сами на себе си, ние имаме някаква отговорност към някой, който ни е създал и ние имаме определена цел. Всяко дете, което се ражда на тази земя и което е заченато, той има определена цел, определен смисъл в неговия живот. Аз ви благодаря за това участие. То е първо, но със сигурност няма да е последно. И още пък повече със сигурност започваме с вас, надявам се, редица мероприятия, които да събудят тази тема. Защо не и да излезем на улицата? Защото аз мисля, че това е начинът да събудим България. Не може американците да могат, ние да не можем. Извинявайте. Ние го правим. Вече 5 години подред ние правим седмица защита на живота и митинг пред парламента. Малко сме хората, но се надявам да се увеличаваме. Надявам се, ще помагаме с каквото можем. Да. Благодаря за още веднъж. Материал на колегата Кара Колев от през седмицата, който се засече с американски военни на територията на България. Не обаче пазайки ни от нечия агресия, а пиянствайки, оказва се. И какво още, вижте. Предаването Неделник остава да видите. Гафове, насилие, дела или защо десетки страни протестират срещу американските военни. Истинската социология. Българската асоциация на заведенията против закона на Симеонов и за позицията на Сидоров за шума. Кой ще е опонентът на Тръмп следващата година? Острието на атака Магдалена Ташева и историкът Георги Димов за. Тръмп и Путин са среща на G20. В задънена улица ли са руско-американските отношения? Защо Тръмп може да се разбира с Ким, но не и с Мадуро и иранците? Ердоган загуби Истанбул. Началото на края му ли е това? На финал – разговор с големия български художник Михаил Лалов. Американски военни притесниха български граждани със своето фриволно присъствие и демонстративно нагло отношение. Над 50 служители на Янките се бяха настанили в известен столичен хотел, където се наливаха с алкохол и се държаха с българските граждани с пренебрежение. Без да е обявена официална визита на американците, те бяха се настанили в столичен хотел, който се намира в близост до ЖП гарата в София. В него те пиеха алкохол на корем, а някои от тях дори бяха влезли в казиното, където залагаха смело на хазартни игри. Минаващите наблизо българи се възмутиха и от факта, че американците бяха обсъдили предверието на хотела със своите униформи, на които пишеше «Американска армия». Възмутени наши зрители ни попитаха дали се готвим за война или просто вече сме станали американска колония. Няма ли да вземе някаква позиция нашият военен министър Красимир Каракачанов или неговата снимка с вече бившия американски посланик Ерик Рубин е показателна? Послепис на редактора. На снимката се вижда как Ерик Рубин е сграбчил ръцете на Каракачанов и Соломон Паси като знак на господар, който се разпорежда със своите слуги. Да, материалът на Кара Колев всъщност събуди една за щастие заспала тема, но пък тема, която телевизия Алфа, мисля, единствена ви е показвала, именно издевателствата, криминалните актове включително на
ред американски войници на територията на която и да е страна извън своята. Знаете, че американците имат над 800 военни бази извън територията на самите Съединени щати. Искам да ви припомня един случай. Ето видео 6 колеги. Един случай от преди няколко години, който е, за съжаление, далеч по-скандален от този, на който се е натъкнал Николай. А именно, ето още веднъж, случаят, в който пиян американски военнослужещ шамаросва ученик в Сливен. Представете си. В статията се разказва още, дайте натам. Някои много съмнителни факти около тази случка искам да коментираме, защото сега ще направим паралел с това какво се случва, когато подобен акт е извършен на друга територия. Родителите на момчето, което е било ударено от пияния американец, няма да повдигат обвинение. Дали мъжът ще бъде наказан, ще решават неговите началници. Забележете, самите американци ще решават дали американецът да бъде наказан или не. Българските институции нямат отношение, родителите на момчето, битото момче, също нямат отношение. Дали не е някой да им е почукал на вратата, им нашепнал в ушенцето, че нещо лошо може да им се случи, ако тръгнат твърде много да говорят, дела да се водят, първи страници на вестниците да бъдат заемани с този случай. Дали пък нещо такова не се е случило преди няколко години в Сливен? Отговор на този въпрос няма как да имаме, но пък знаем какво се случва по света. Буквално няма държава по света, в която има американски войник и да няма подобни истории. Една такава ще ви разкажа. Става въпрос за прясна история от Япония, какво прави американския войник, но и забележете, реакция на тамошното общество, на самите японци и съпоставете с липсата дори на повдигнато обвинение от българска страна. The US military in Japan now faces new protests after the murder of a young Japanese woman. An American Marine veteran is accused of the crime. Tens of thousands of Japanese rallied yesterday on the island of Okinawa. They are calling for the removal or reduction of the military bases there. Good morning. Okinawans insist they're not anti-American, but many are against American bases here. Their grievances date back to the end of World War II, when the U.S. occupation here began. And as you can see by this long list in a local newspaper, they're keeping count of crimes connected to the U.S. military. Their sign said, "Our anger has reached its limit. Marines out." And they made sure nothing was lost in translation. We have been enduring cruel treatment over 70 years. The demands are decades old, but the recent rape and murder of a 20-year-old woman has renewed fury. What happened to her could have happened to me, said the student activist. Ex-Marine Kenneth Shinzato, a civilian base worker, is a prime suspect. He has been charged with abandoning the body in this park and is awaiting other charges. If I may, all the outreach in the world isn't going to bring back the life of this woman who was killed. Horrible. Or console her family. Terrible. We are responsible. I am responsible. If the troops are really understand and listened and disciplined, how come this kind of crimes happening constantly? Also this year, a U.S. sailor was arrested for rape and another for drunk driving after injuring two people. Реакция по света спрямо реакция в България. Тук такава на практика липсва. И аз се чудя към кой да насоча пръста си. Нали, към изпълняващия длъжността министър на отбраната или пък може би към самия български народ, който не реагира на такива заглавия, като американски пиян войник зашлеви дете. Добре, казвам, добре дошли на две момчета, които ще се представят, с които се запознахме преди малко. Ще си говорим за изборите и как са протекли, така както вие ги видяхте отвътре, момчета. А защо казвам отвътре? Представете се с имена и какви позиции заемахте по време на евроизбори 2019. Добър ден. Ами казвам се Георги Динев. Работих за политическа партия, така че всъщност съм член и координатор на град София. В деня на изборите всичко си беше нормално, за евроизборите имам предвид. Да.
И в един момент на другия ден, мои колеги, няколко, в смисъл членове и заместник председатели и председатели, които са били участници в самата комисия, ми се обадиха по въпрос, който трябваше да представят своите протоколи, да ги предадат на мен и следовател на партия Атака, и след което разбирам и уточняваме с други колеги, че от партия ВМРО просто са се представили с една от партия Атака и да си ги представят на Пиротска 5. Да, протоколите да отиват там? Да, те просто след това са им звъняли по телефоните, което нито аз съм го знал, нито даже и моя колега и още няколко, които не застават сега пред камера. Това е като едно от нещата и това го коментирахме с други координатори на други райони. Че се е случвало? Да, че се е случвало това нещо. Вие пресъвете се и на какво станахте свидетел? Добър ден, казвам се Виктор Георгиев. Значи аз бях председател в избирателна комисия, точно както каза колегата, дойдоха хора, които не се представиха и казаха, моля, след приключване на изборния ден, да представите протоколите на Пиротска 5, което всеки знае Пиротска 5 е чие седалище. Да. Мисля, че е много долно от тяхна страна. Имаше ли подведени хора, стигали ли са протоколи до там, въпреки че вие няма как да знаете за всички, тъй като ето ти сам казваш, да. Става въпрос за много такива случаи. Имахме сигнали, че са тръгнали хора в тази посока, точно преди да се качат горе, се обаждат и по този начин ние им казахме, че там е съвсем друго седалище и да. Те естествено реагираха на това нещо. И двама, може би, които в момента не мога, трябва да погледна имената им. Може би са ги дали или поне не ми ги представиха на мен. В смисъл, може би са ги дали да... в седалището на партия ВМРО. Да, вие като хора, които се занимават с избори и са част от изборния процес, какво може да се случи с тези протоколи, веднъж стигнали до централата на ВМРО? Ами всичко може да се случи, да. Може да и да се... да не коментирам от мое лице да казвам за тях, но може да се и подправят, да се заменят. Никой не може да каже. Може да се злоупотреби, както се казва, да. С това официален документ, който този човек, който го предава, носи някаква отговорност от държавата все пак. Да. Ето, че има също хора, които са гласували, пък не са били вписани изобщо, че са гласували, не са били, нали, обявени тези неща, които също е в разрез с, нали, нещата. Трябва да се вземат мерки, може би, по този въпрос. Добре, с какво са опитвани да се привличат хората на Атака от страна на ВМРО? Имаме ли идея? И с някакви дребни такива кафенце, водичка, сандвич, някакви такива смешни неща, които, нали, не би трябвало да са някакъв, така, нещо, кой знае какво. Мисля, че който трябва да вземе някакви мерки по този въпрос. И така, човек, хората, които са навътре в тази сфера, сме се остават подведени и си с едно ние от партия Атака сме наши членове. Са работили за тях. Да, и така човек и става изманипулиран с една дума, според мен. Имаме ли точна бройка на хората, до които са стигнали в ВМРО, от ВМРО или... Ами ние взехме мерки, аз след това и колегите, както да и Виктор, на хората, да. Той ми звъна и ми каза така и така. Предупреди ние след това, аз се обадих на другите наши членове, за които отговарям аз и чух и от тяхна страна, че са им звъняли, уж се представят за членове от партия Атака, са ги насочи директно към ВМРО. Към тяхния офис, да си предадат протоколите и че веднага ще им се изплатя, както се казва, тази част. Тоест, труда, тук говорим и за пари. Тук говорим и за пари, че на място ще... Да, ще се получат. Ще им се доплати нещо, да. Уж някакъв бонус евентуално. Тук ако веднага ги предоставя, да, ние не сме коментирали такива неща с тях. Абсолютно, преди изборния ден за евроизборите. За съжаление не се знае, но се предполага, че... са им казали, може би 50 лева, може би 100 лева, никой не може да каже конкретна сума, но предполага се нещо. Вид манипулация на човека и той... Пример. Имате ли информация как стоят нещата извън София и страната? Говорили ли сте с някой? Знаете ли нещо? Ами за извън София не, аз мога да кажа само за град София. Иначе като цяло изборите горе-долу минаха добре.
Но те игрите започват след изборите. Да, да, да. След това установихме всичките неща, което не съм очаквал, че е така, но благодаря нашите колеги, които и те са коректни. Веднага са ни уведомили. В които сте застъпници. Не. Да, да, вече. На такова нещо ставали ли сте свидетели? Ими до този момент не, но явно вече конкурентните, така да се каже, партии прибягват към крайни някакви мерки, да. Което е просто недопустимо. Добре, добре. Момчета, благодаря ви. Моля. Благодаря ви ние за смелостта, между другото. Ние също благодарим. Не всеки би казал това, което вие казахте и на което сте станали свидетели. Това е истината всъщност, което нито криема нещо, нито се прикрива, нито казвам нещо, което не се е случило. Това е предвид. Благодаря още веднъж. Продължаваме. А продължаваме с какво? Уважаеми зрители, ми то си дойдоха времена за избори, изборни времена, но не в България, въпреки че и тук ни предстоят избори след няколко месеца. В Съединените щати ще си избират президент следващата година. Както знаем, там латиноамериканския сериал с това кои ще бъдат кандидат-президенти на двете основни формации започват далеч преди изборите и всъщност далеч преди дори кандидат-президентската кампания. Тя започва година и половина, две дори преди изборния ден. Първи изборен дебат за Демократическата партия или иначе казано, кой ще бъде конкурента на Тръмп, се разбираше, или поне тръгва да се разбира, тръгва този възел от над 20 кандидати да се развързва. Първи дебат трябваше в два дни да бъде, тъй като две десетки бяха организирани от две от основните медии там. Какво ми прави впечатление? По същество няма да говоря, тъй като там нещата още са много спорни, коя е топ тройката, да кажем, на кандидатите, но пък няма как да не ми направи впечатление едно. Нивата на политкоректността в Съединените щати стигат своята крайност. И ако ние тук се възмущаваме във всеки случай, ние патриотите от Атака, се възмущаваме във всеки случай, в който от ДПС, например, пробват да агитират на турски, то в Съединените щати агитирането на чужд немайчин език не просто не е забранено, не просто не е морално укоримо това, което ние, патриотите от Атака, правим тук в България, но и се насърчава и дори се изисква едва ли не като условие за кандидатите. Да, в щатите не правят опит да научат на английски всички, да кажем, испаноговорящи мексиканци и други, а тръгват да говорят на техният език. Представете си, дебат за президент на Съединените щати се води и на английски, и на испански. В едно изречение се смесват и двата езика. Вижте на практика как изглежда това. Necesitamos incluir cada persona en el éxito de esta economía. Pero si queremos hacer eso, necesitamos incluir cada persona en nuestra democracia. Cada votante necesitamos la representación y cada voz necesitamos escuchar. La situación ahora es inaceptable. Este presidente ha atacado, ha demonizado los inmigrantes. Es inaceptable. Voy a cambiar este. Congresista O'Rourke, ¿qué haría usted en el primer día, si usted es presidente, sobre esta realidad que está ocurriendo? What would you do, Congressman, day one at the White House? Vamos a tratar cada persona con el respeto y dignidad que merecen como humanos. Me llamo Julián Castro y estoy postulando por presidente de los Estados Unidos. Да, в едно изречение два езика, уважаеми зрители. Това е положението. Ами, защо ви ги показвам тези неща? Защото има смисъл да ви показвам двата пътя. Единият е този, който ние, патриотите от Атака, сме приели, казвайки и опитвайки се да прокараме възможно най-строги закони, задължаващи всеки, който се опитва да прави каквато и да е политическа агитация, да го прави на български език. Или тръгваме по този път, или ще почнем да привнасяме това, което виждаме в Съединените щати. А именно възможност да агитираш на 5 езика, на 10 езика в национален ефир, без да има проблем, без да има санкция. Нещо повече, това да бъде насърчавано. Продължаваме.
Така, да. Предаването Неделник остава да видите. Острието на атака Магдалена Ташева и историкът Георги Димов за. Тръмп и Путин са среща на G20. В задънена улица ли са руско-американските отношения? Защо Тръмп може да се разбира с Ким, но не и с Мадуро и иранците? Ердоган загуби Истанбул. Началото на края му ли е това? На финал – разговор с големия български художник Михаил Лалов. Магдалена Ташева, Георги Димов, здравейте, благодаря. Здравейте. Да. Госпожо Ташева, какво се случва? Тръмп си урежда само за 24 часа среща да. С Ким. Подобни срещи, да припомним, че допреди година не се бяха случвали с десетилетия. Да. Сега през Туитър за няколко часа, абе така и така съм в тази част на света, мога да прелета да се видим до демелите разли. Да, прескоча да се видим на пукафенце. Много благо... Аз не го казвам в лошия смисъл. Обратното, аз се радвам, че имат подобен род срещи. Радвам се дори, че толкова лесно се осъществяват, се уреждат. Но пък в същия момент си задаваме въпроса, ми какво се случва с страни като Венецуела, с страни като Иран? Защо с Ким може, с другите не може? Вашето обяснение. Сега в Иран и в Венецуела има много петрол. И там се провежда една политика... Да оставим, че във Венецуела е твърдо социалистическа. Там се провежда една независима външна политика. Това са държави, от които зависи цената на петрола. Миналата година, в края на миналата година, Съединените щати излязаха като най-големия производител на петрол, като на петрол и газ, включително и шистов газ. Те имат нужда от пазари. И Венецуела, и Иран пречат. Освен това, има и допълнителни съображения. Например, Иран остава единствения открит, така агресивен враг на Израел. Да. Тръмп е много дълбоко свързан с Израел. Да не говорим, че зет му е евреин, дъщеря му и тя прие юдаизма. Това са лични неща, може би, макар че не са и толкова лични. Това се случи в предизборна кампания, съвсем не случайно, така че за никакви лични неща не може да говорим. Освен това, той обяви Йерусалим за вечна и неделима столица на еврейската държава. Няма източен, няма западен Йерусалим. Неделима. Призна суверенитет на Израел над Голан. Голанските възвишения. Той просто казва, че международното право, там 100-200 резолюции на съвета за сигурност на ООН, не го касаят, не го интересуват. Той вижда Голан като част от израелска територия, при положение, че целият свят и неговите съюзници от Западна Европа третират тази територия. Там има вода, да не забравяме, има и плодородна почва, което не е често срещано в тая част на света. Смятат тая територия просто за окупирана сирийска територия. Да, това са причините той да се разбира с Ким Чен Ун. Ким Чен Ун, сега може би трябва да кажем на зрителите, да ги върнем 50-53 година Корейската война. Тя защо се води? Корейския полуостров е разделен на две. Общо взето, Северна Корея се разполага върху територията, която е била окупирана от Китай, след като руснаците изгонват Япония от полуостров, а южната част е окупирана от Америка. И правят две държави. Там има едно дълго вече, колко от 53-та, 65-6 годишно примирие. Да. Но няма мирен, няма мирно споразумение. Северна Корея, нека да си кажем, това е държава буфер, тя затова е създадена. Тя пази Китай, а можем да кажем и Русия, защото като видите границата на Северна Корея с Китай, тук вече в крайбрежната точка има едни 16 км,
които са руско-севернокорейска граница. Но 16 км са достатъчни. Той 1 км е достатъчен, танковете да минат, да. Нали? И 20 метра са достатъчни. Да. Така че така е уреден въпроса между Китай и Русия. Тогава това е буфер, който защитава и Китай, а можем да кажем и Русия, от евентуална американска агресия. На времето 50-те години са мислили за японска агресия. Ние не знаем, че Япония никога няма да тръгне на подобна авантюра, но все едно. И за това, само да довърша едно изречение, Тръмп си представя как ще изсипе примерно едно 50 милиарда долара да нахрани тия гладни севернокорейци. Да. И ще отнеме буфера както опита на Китай. Да направиш Палестина, между да. Другото. Да, точно в Бахрейн он ден на 25-6 имаше подобен план, нали, мир чрез икономически просперитет. Да. Отказвате се от земите, получавате малко парички, проблемът е решен. Да, да. Ама не стана. Не стана. Не го приеха, дали им пак им гориха знамената. Господин Димов, всичко това се случва броени часове след прословутата среща на G20. Тези срещи почнаха ли да стават малко безмислени? Аз не знам нещо да се роди от тях. Нито от срещи на G7, преди Г8, нито от среща на Г20. Да, ръкостискана между Тръмп и Путин, да, някакъв разговор, но някакво реално споразумение, някаква реална така, смяна на силите или дори някаква организация не се създава. Извода на тези глобалистки форуми. Извода е, че Г20 измести Г7 или Г8. Това е факт. Г20 държи по-голяма част от вътрешния продукт, държи по-голяма част от населението, от ресурсите на света. Но не това е толкова важно, колкото трябва да подчертавам факта, тъй като вие отбелязахте едно много важно нещо. Родили се нещо. Да, роди се едно безмислено комюнике, един краен завършек, което медиите определих като крайно безинтересно, също което беше в Буенос Айрес, после съответно гледаме в Осака в Япония. Общи приказки, виетавни приказки, заучени фрази, така че ние брюкселски език взе се налага на всякъде. Явно стана много модерен, може да стане франка лингва. В ръга на шегата. Сега, първо, което говорихте с Магдалена Ташева, тъй като ме представихте като историк, искам да отбележа нещо много интересно. Корея е загубена от Китай въз основа на монголските нашествия, но винаги Ориенса или Изтокът, оттам идва думата ориентиран по картите, в тези карти мапа Мунди или итинерариите, различните портолани за пътешествията на западните хора на изток, винаги са подбуждали възхищение, страх и приказни разкази, както виждаме в Мендевил, както виждаме в Марко Поло, за чудесата на изтока и за богатството на изтока. Отново говорим за богатството на изтока, тъй като икономическият център се премести безусловно на изтока. Какво виждаме на среща на G20? Това става една среща на различни аудиенции, срещи между определените лидери на света, а тези лидери ги виждаме ясно. От една страна виждаме Тръмп Путин, от друга страна виждаме Тръмп с Син Цзипин. Какво може да отбележим, че от една страна, първо, Русия води аудиенция с САЩ на час и половина. В тези срещи бяха отбелязани основните проблеми на света. Те са глобални проблеми. Говорим за политически олимп. Политически олимп е между три сили. Европа е няма. Европа остана в периферията, а България е периферията на Европа. Либерална Европа се заяви ясно. Да, това е умиращия Европейски съвет, умиращия Европейски съюз. Ще имаме ново правителство, но всички хора показаха своите реални маски. Те казаха, че либерализма е ценност на Европа, че неолиберализма е това, което крепи Европа. Всъщност и Путин подчерта, че това е един отминал и изчерпан строй. И самият Тръмп, стартирайки своята кампания през 2020 година, се помайтапи с Путин да не се меси в американските избори. Тоест всички се насмяха над Европа. Европа остана слаба, няма никаква енергия в нея. Самата Меркел не знаеше къде да хване. Туск показа някаква смелост в кавички. Макрон също показа някаква смелост. Той разкри истинското си лице. Този неоголизъм също се оказа, че с либерализъм, защото той мина в редиците на АЛДЕ, т.е. на либералите. И се оказа в крайна сметка, че Европа е на заден план. Тя е вече втора сила. Европоцентризма, славните години, реставрацията, силните години на Европа вече са нещо минало след Втората световна война. Какво се оказва? Че Европа е владена от две големи сили. Тя е притисната в менгия между щатите и между Русия, а третата голяма сила Китай, която играе и с щатите в крайна сметка, и с Русия, особено след 11-я конгрес на партията. Това искам да отбележа пред нашите зрители. След 11-я конгрес на партията, когато Дън Сяопин взе властта и когато отбеляза така личните реформи и отварянето на
Китай към света. Всъщност започна голямата реформа в Китай и за 40 години Китай икономически настигна най-големите гиганти в света. Тоест Китай се превърна в световна сила. Китай. Да, но контекста, винаги контекста, когато в Съединените щати говорят за Китай, не е партньор. Това трябва да го кажем. Оказа се, обаче, че тази търговска война срещу Китай отиде в задънена улица. Оказа се, че Китай със своите реформи, със своята конвергенция между планова икономика и между капитализъм в крайна сметка победи. И се оказа, че последните седмици и месеци Китай започна да говори, че Русия е водеща военна сила в света. Веднага щатите посочиха, че Китай трябва да участва в регулирането на оръжията в света. От друга страна, Русия. Тук говорим за един геополитически израз, тъй като аз говоря конкретно по темата. Има един геополитически израз, капана на Токидид, в който се говори, че ако две световни или две велики сили, ако има три в момента доминиращи сили, както Мир Шаймър подчерта, че вече ще има монополярен свят, и този монополярен свят има три доминиращи сили в лицето на САЩ, на Руската федерация, на Китай, след като и приложим този израз капана на Токиид, се оказва, че Русия става златния пръст и във всички ситуации, дали в Иран, защото забележете, в Близки изток ние нямаме държава ядро. Иран се мъчи да вземе тази роля на държава ядро. Оставете петрол, да, той ще се качи или ще падне, това е полза на Русия, реално погледнато. Въпросът е, че той контролира Румънския проток. Той е контрапункт на Саудитска Арабия, а принцът на Саудитска Арабия беше подкрепен от Тръмп, ясно. Той е контрапункт на Израел, но паралелно с това Иран се повече и повече като сила, като свръхсила, с вековна традиция в дипломацията, с огромни ресурси, започва да се налага чрез шиитския полумесец като доминираща сила в Близкия изток. От друга страна, тези сфери, тези блокове на влияние, виждаме Русия, която е доминираща роля в православния свят, към който принадлежим и ние, нека да не се лъжим, ние сме част цивилизационно този православен свят. И виждаме щатите, които доминират в евроатлантическата линия. Европа я няма, Европа е настрани. А забележете, нашия компрадорски продажен елит иска да бъдем периферия на същата тази Европа, която се явява периферия на световния ред в момента. А това, което се случва, не дава ли перфектната храна на точно федералистите в Европа, които казват Европа не се чува, защото не е единна, айде да паднат границите, да станем едно, така че да ни е по-силен гласа. Ами има хора, които искат да използват този кос, Макрон, например. Да. Той се отиде много разочарован от Осака, защото неговото климатично парижко споразумение се оказва лист хартия и там разбираме, че имало ново възникващи пазари, т.е. държави, които са склонни да напуснат Парижкото споразумение, следвайки Съединените щати, но това да го оставим. Аз искам само да напомня, че три дни преди Осака в Израел, в Йерусалим се състоя една много интересна среща на тримата съветници по национална сигурност. Джон Болтън, да. Съединените щати, Николай Патрушев, съветника на Путин, и мейер Бар Шабат, съветника по националната сигурност на Нетаняху. Нетаняху самия ръководеше срещата в хотел Цар Давид. Час и половина са разговаряли Джон Болтън с Николай Патрушев за разрешаване на взаимно приемливи решения за Сирия, за Украина и за Иран. Сега те дадаха пресконференция, бяха твърде пестеливи, с ченгел трябва да вадиш, нали, думите от устата им, но тя не случайно беше насрочена. Извинете, самия Болтън не е ли типичен представител на дълбоката държава в щатите, да. Подкрепящ, да, нахуванията в Ирак. Вижте, нека така че възможно ли е с такива асистенти, с такива помощници да очакваме някакви различни резултати? Той не случайно е назначен от Тръмп. Тръмп, ако и да изглежда някой път като Маварик, той не прави много грешни ходове, между другото, ако си забелязал. На тази пресконференция в хотел Цар Давид Джон Болтън каза, че има опции, има варианти, при които Съединените щати да станат един добър приятел на Иран. Така, какво са решили? Ние можем само да гадаем. Парадоксално часове, след като Тръмп уж назначи атака спрямо. Да, наложи санкции срещу върховния аятолах. Да. Нали. Но имаше изказвания за възможен военен удар, назначен от Тръмп, който го... Той каза, че 10 минути преди 10 минути преди това го такова, да. Отменил, защото научил, че 150 души, при това иранци, ще ли да загинат. Толкова загрижа за колатералните жертви. Не, това просто
или не е имало заповед нещо, за атака, да. А това е просто блъв, той блъфира непрекъснато, да. Той е търговец. Така. Или ако е имало, някой просто му обяснил колко милиона са шиитите, те са много по-малко от сунитите, което пречи между другото Иран да стане държава ядро по Хънтингтън. Но шиитите в Саудитска Арабия обитават у нези райони, в които има петрол. Останалото е само пясъци. Нападайки Иран, да не говорим, че шиити са и в Азербайджан, шиити са мнозинството в Ирак, той просто ще си вкара, ще се застреля в кръг, където има една дома. Друга ми е мисълта. Сега, става ясно, след 26-ти, че Володимир Зеленски е готов на преговори с Русия. Ето къде е била, да. Какво са договаряли. Говорите за новоизбраният украински президент. Тръмп, още Обама каза, че страда от украинска умора. А Тръмп изобщо не желая да се занимава с украинските проблеми. Той каза, че Крим е руски, защото там хората говорят на руски език, ако си спомняш. Сега какво ще стане? След изборите за Украинската рада на 21 юли ще има преговори между Москва и Киев. Киев показа добра воля и върна двама задържани, както ги наричат, те сепаратисти, бойци от Донбас. А Русия ще върне уния 24 моряка и трите кораба, които миналата година, ноември месец, да, само да припомня на зрителите, те навлизат в кримски териториални води. И Русия смятат, че това са руски териториални води, но понеже украинците смятат, че Крим е техен, те смятат, че това са украински териториални води. Т.е. те са били пратени умишлено да провокират. Русия да види дали ще ги задържи. Сега ще ги върнат. Но Путин иска споразумение. Да седнат на масата с Зеленски и да подпишат, че няма да се провокират взаимно по такъв начин. Подпише ли Зеленски такова споразумение? Какво излиза? Той признава Крим за руски. Защото корабите са навлезли в кримските териториални води. Провокация може да има, когато... Да, да. Това е спазен, и ако това стане, въпросът с Крим просто отпада от дневния ред на глобалните лидери, както говорим. Защото Зеленски го е признал. Той даже предложи да има референдум за отношенията с Русия. Ето това според мен е било договорено и най-малкото е било обсъдено и в Йерусалим, и в Осак. Да не говорим, че самия факт, че Николай Патрушев отива в Йерусалим, а не в Тел-Авив, значи Русия неявно признава Йерусалим като седалище на израелското правителство, т.е. като столица на еврейската държава. Т.е. вече вие виждате по основни големи теми възможност за разбирателство, защото до сега такъв път почти не се виждаше. Така ли? Точно така е. Да, ние тук говорим за детайли. Детайлите са страшно много. Ние живеем в интересни и динамични времена и това е факт. Не веднъж от това студио при ваши колеги сме коментирали, че нещата се развиват много динамично в геополитическата архитектоника. Да, те се развиват динамично и в реалния свят наблюдаваме, в реалния геополитически свят, на политическия олимп, на световната геополитика наблюдаваме три основни сили. Всяка от тях има своите ахилесови пети. Венецуела, Украина, Тайван. Реално погледнато, тези континенти или тази част от света, тези блокове, които са на конфесионален или на географски принцип, които нямат изразени ядра, водят своята динамика на развитие. Пример Иран, пример Африка, там още няма държави ядра. Кой ще вземе това първенство? Палмата на първенството е въпрос на множество геополитически сблъсъци на шахматната дъска. Но факт е, че и Русия, че Руската федерация, факт е, че и Китай, че Индия, че щатите удържат своето първенство. Основните фактори са икономически. Не случайно Китай заложи на икономическия прогрес. Самият ръководител сегашен на Китай е един от най-близки син на един от най-близките съратници на Дън Сяопин.
Това не трябва да го отричаме. И основната роля в света е на геоикономиката. Все повече геоикономиката става водеща. И когато се говори за геополитика, трябва да се говори повече за геоикономика. На тази среща на G20 от 8 теми, 5 бяха водещи, като ние видяхме ясно, пак подчертавам, всеки свали своята маска и си видя къде е либералния режим, а той е в Европа. Макрон го подчерта това нещо, Меркел беше объркана, Туск изненадващо защити либералните тенденции, Путин ги нападна тактично, а между Путин, Тръмп и между Син Цзипин се оказа, че има общ език. Тоест, света в момента се развива, но не в посока на, в полза на Европа. И България съответно трябва да търси своите позиции, но тя има уникалната географска роля да бъде мост между изтока и между запада. И това нещо е уникално, аз не веднъж го повтарям. Защото изтока в момента икономическия център се мести на изток. Виждаме бурния възход на Китай. 2021 година, когато правят един век от китайската комунистическа партия, трябва в Китай да бъде икономически център и правилно с това да има среден стандарт на живот. Т.е. Китай го очакват едни много бурни икономически възход, но Китай пази още своята традиция от Мао, когато дава свои ресурси навън. И ние трябва да бъдем част в усвояването на тези ресурси. В същото време избори в Истанбул, избори, които вече се бяха провели, бяха касирани. Втори епизод, още по-разгромителна загуба за кандидатът на Ердоган. И нови възгласи, демокрация, демокрация, връщаме демокрация. А аз все повече почвам да се опасявам и да си задавам въпроса, няма ли да ни е по-добре на нас с Ердоган, защото знаем, че Ердоган никога, ердоганска Турция никога няма да влезе в Европейския съюз. Като ги чуя да ми викат демокрация само на няколко стотин километра, си задавам въпроса, дали ако пак тези не вземат властта, няма да се договорят с Европейския съюз и под сурдинка да влязат в него. И един нов Туск да ги насърчи. Да. Като отново размрази. Да. Да, има такава опасност и ние със свето сърце наблюдаваме всичко това. Аз мисля, че действително има раздвижване в тая диктатура, защото Анкара и Истанбул от четвърт век не са били управлявани от светски турци. Да добавим Измир. Много силна икономика. Адана и Анталия. Тези пет града дават над 50% от брутния вътрешен продукт на Турция. Тоест, тук имаме някакво раздвижване, връщане към Ататюрк, към светската държава. Да. Обаче, следващите избори са след 4 години и 3 месеца. Даже Ердоган казва 4 години и половина, март месец. До тогава, значи, те ще бъдат 2023 година. Точно в годината, в която ще бъде цялата в чествания, тъй като се навършват 100 години от създаването на Турската република. Той тогава ще пусне първия ток от АЕЦ Акую. Сигурно няма да се изненадам, кой е направил този втори Босфорски канал, който ще направи Истанбул един остров, фактически. А вие изключвате ли в такъв случай преждевременни избори? Видя се, че с военен пуч няма да стане. Но пък аз видях стотици хиляди на техните площади, които са отявлени антиердоганисти. Възможно ли е с протести да се стигне до преждевременно падане на Ердоган, след като той загуби градът, от който сам той тръгна политически да расте? Така е, но имайте предвид, че загубил го е. Тук непрекъснато ни повтарят, че който владел Истанбул, управлявал Истанбул, той щял да управлява Турция. Не сте съгласни. Аз не смятам, че... Освен това, Истанбул не е единствения град, който загубиха. Партията на Ердоган загуби... Той има 4 години и половина да дискредитира своя опонент, а той умее да го прави това. Той вкарва по 400 журналисти в затворите и ги държи по 2 години без някой да им предяви обвинителен акт. Те, като нямат обвинителен акт, не могат да се ангажират и адвокат. И никой още не е тръгнал да го сваля. Този преврат, от който той извлече такива ползи, че просто бедна ни е фантазията, никой не е предполагал. Аз смятам, че той беше бутафорен, че той сам си го уреди. Спомнете си как репортерката на Хюрие държеше
смартфона си с WhatsApp и там записан Ердоган, който бил някъде другаде, да решил да говори на народа, да на 83 на улицата, милиона да. Турци, да и говори по... Да. Не, това беше... Имаше доста бутафория в този преврат, но който знае новата конституция, която миналата година беше гласувана на референдум и... Пак спорно. Спечели, да, 51-2% одобриха. Той знае, че Ердоган не може да бъде свален по този начин, още повече, че Ердоган има много силна социална база в Анадола. Да. Сред черните турци. Белите турци са малцинство, те се делят на черни и бели. Той самия каза за себе си преди години, че е черен турцин, турчин. В Анадола, където са те наречените анадолски тигри, това са група, нали, градове, големи градове, като Кайсери. Там се роди анадолското икономическо чудо. 1 750 000 град. Мерсин. С неговите нови пристанища, терминали и т.н. Дори Газиантеп. Там хората силно религиозни, дори фанатични турци, където една жена не може да ходи по улиците, ако и се вижда кожата някъде. Всички са забрадени, където все още има убийство на честа и така нататък. Да. Там хората имат пари, могат да пътуват, те пазаруват в едни разкошни молове. Той преобрази, Ердоган преобрази Анадола. От 18 век ги хвърли директно в 21 век и те никога няма да го изоставят. Ако разсъждаваме през призмата на българският интерес, обаче, коя Турция да си пожелаем? Ердоганска ли или тази на... Темата е много интересна. Първо, темата за G20 е огромна. Ние тук не можем да изгорем в едно предаване. Ние само очертахме основните контури. Нека очертаем основните контури за Турция. Какво става? Има Муглузе, Истанбул. Факт е това нещо. Една трета от турската икономика е съсредоточена там. Огромна част от населението. Окей, това всичко е много добре. А в нашите медии бяха в екстаз. Те говориха за някаква нова либерална линия в Турция, конкретна промяна. Това било станало, защото Русия отишла към Русия и към изтока. Турция отишла към Русия и към изтока. Това било основната причина, напротив. Ние не знаем първо дари Имамоглу контролира Истанбул. Повечето от градските общини са контролирани от Ердоган. Сами Ердоган е тръгнал оттам, 25 години във властта, това е неговия пик във властта, той причава огромен ресурс. Сами Имамоглу почна да търси контакта с Ердоган. Беше обвинен веднага от нашите медии, че е твърде мек, а той трябвало да бъде твърд, защото самия Ердоган бил твърд. Тоест, той трябва да бъде твърд като опозиция. Проблема в Турция е следния, че там има опозиция, която трябва да се консолидира, трябва да кристализира, за да свали Ердоган. Самия Ердоган играе много хитро и ние не знаем дали това не са негови ходове срещу кристализирането и срещу обвиняването на тази опозиция. Още повече тук има един много тънък момент. Голяма част от кюрдите, които играят с тази кемалистка народно-републиканска партия, всъщност, подкрепиха Имамоглу и всъщност кюрдите, които искат разцепването на Турция, подкрепят кандидат кмета на Истанбул. Тоест в периферията, която е много силно застъпена и която много силно подкрепя Ердоган, това ще предизвика обратна реакция, Ердоган ще твърди позиция. Дали ще има предсрочни избори, това е въпрос на много външни фактори. Факт е самият път на Ердоган, самият тренд, който той е поел, а той е на силна Турция, икономически силна Турция. В нашите медии се говори постоянно, че в Турция дошли либерали, ляво-либерални сили, дошли дясно-либерални сили, идвала демокрация, били светските прозападни сили, напротив. Ердоган беше крайно конфесионално, крайно религиозно насочен. Факт е това нещо и това всъщност консолидира обедини Турция, същития, но в Турция има други партии, които са много опасни за България. Такава партия, примерно, прави Даватоглу, такава партия прави Гюлен, такава партия прави бивша президент Гюл. Тоест имаме един ландшафт, политически ландшафт, който е много фрагментиран. И ние не знаем, и всеки един специалист или анализатор, който казва, че знае какво стане в Турция, не знае. Тоест той подсказва, че той не знае. Така че в средите на нашите неолиберали тук има един екстаз, говори се за една демократизация на Турция, едни светски среди, напротив. Турция все повече отива към Азия. Тя е част от Азия, особено като сунитска държава и тя е именно част в борбата в този център в Близкия изток. Заедно с Иран, тя е една от държавите претенденти за държава ядро според Хантингтън в Близкия изток. Това е нейната роля и това е нейното бъдеще. Тя няма да бъде в Европейския съюз, това е ясно. И тези опити на опозицията да свали Ердоган, не знаем дали не са инспирирани от самата партия на Ердоган и не знаем каква е играта. Защото тази протегната ръка,
на Имамоглу към Ердоган, да, беше много странна. Странна. Момент, когато... Така че да, ние трябва да си зададем въпроси, като интелигентни хора, трябва да зададем въпроси и съответните отговори не са в полза на прозападните, уестернизацията, прозападните интереси, на кемалистските интереси, напротив. Това, според мен, е един опит да не се позволи да се обедини, консолидира опозицията в Турция, защото само обединена тя може да свали Ердоган. В едно да, всъщност той победи с една коалиция, която не е само от Народно-републиканската партия на Кълъчдаров-Глу. Там са добрата партия, която се отцепила от националистите. Там 2 милиона да, кюрди има и така нататък. Дали този алианс ще издържи на обработката, на която ще го подложи Ердоган 4 да, години, е въпрос. А градските съвети да са много важни да, в Истанбул. Той ги държи Ердоган. Да, да, склонна да, да смятам също, да се съгласи, че издигането на Екрем Имамоглу е било предшествано от една доста добра отсявка от страна на турските служби и те са избрали Хрисимия, нали, опитомения опозиционер. Ето, има опозиция, парата излиза, нали, през комина, парата, имам предвид, налягането в турското общество, но той има разкошния, комфортния период от 4 години, Ердоган имам да, предвид, да си го претуп, за да си върне една част от градските елити, които сега са гласували за тази светска коалиция. И като не забравяме, значи Имамоглу не е светски турчин в смисъл на атеист. Той по време на Рамадана. Той е много религиозен, ходи, да. Да, той е дълбоко религиозен. Така че нашите неолиберали се объркали малко. Да, да, това искам да кажа, нали, че малко смешно става. По пазарите го посрещат едни заболени туркини, готови да му целуват ръцете. Той спазваше всички предписания на Рамадана, моли се 5 пъти на ден, пости и така нататък. Той демонстрира толкова, нали, дълбока религиозност, че няма, не бива да се чудим, че една част от религиозните турци в Истанбул гласуваха за него. Благодаря ви, Магдалена Ташева, Георги Димов. Неделник завършва с един изключително интересен разговор с големият български художник Михаил Лалов. Разберете повече за него. Кога направихте картините за тази изложба и какво ви вдъхнови? Тук е малко комплицирана работа, защото първо присъствието ни в тази галерия беше благодарение на Валю Ангелов, който ни събра. И идеята беше много бързо решена какво трябва да се прави. А тези картини, те са правени в различни етапи от моето развитие. В такъв смисъл, че ние с него така решихме да направим изложбата с и стари картини, и нови картини. Но някои не можаха да се включат, защото не бяха тук, не са в България. И затова тези картини са различни, от различни мои периоди. Какво ви вдъхновява да работите напоследък? Напоследък не знам. Винаги ме е вдъхновявало нещо, но не знам какво е. Не мога да го кажа, че вече рутината си казва своето и малко вдъхновението не, че го няма, но то винаги трябва да го има, за да тръгват нови картини. А в момента имаме, специално аз имам други задачи, които са ми по-сериозни и по-в търсене, и затова вдъхновението е малко по-насаден план, отколкото първо натрупване на материал. Къде се чувствате най-добре да създавате вашите работи? Най-хубаво в ателието, разбира се, но те идват и в движение. В движение винаги, аз където и да хода, винаги си имам нещо в мен, което трябва да ми помага за по-нататъчното действие или да се подсещаш какво правиш. Но иначе в ателието са перфектните неща, които могат да станат и в зависимост от вече формати и големини, там вече може да се кефи човек. Добре ли комуникират помежду си картините, подредени в тази зала? Еми, тъй като сме приятели всичките и знаем за какво става дума и трябва да си подбереме картините. Мисля, че тук всеки от нас има своя облик, защото ние не сме автори от тепърва започващи, всеки си има стил,
който стил вече е в движение показан, но въпреки всичко подчертава и показва един автор като такъв. Не напразно и на Ники, и на Валю, и на другия Ники, Янакиев, всичките те на Христо. Ние сме много различни, но се допълваме по акъл, може би, повечето. И работата, която си е основното, което е в нещата. Като казахте за това, вие ли курирахте всички заедно петимата изложбата или си имахте куратор, който подреди? Не, нямаме си куратор в изложбата. Валю беше организаторът на изложбата, а ние сами си знаем какво трябва да правим. Защото когато се прави изложба, първо знаем къде се прави. Това е хубаво помещение, което знаем как да се разделят нещата или как да се подредят картините в двете зали. Горе-долу всичкото ни беше ясно преди да го подредим. Жената играе роля в част от вашите работи. Това е период, разбира се. Тя винаги играе роля, но в този период е на преден план. Иначе сега в други неща, които правя или които се измислят вече, повечето залагам на друго пространство. А иначе жената е водеща. То няма начин, както ти казваш, трябва да имаш някаква идея или трябва да имаш тръпката. Тръпката идва от друго место. Не идва от само себе си, така отгоре. Само живопис ли работите или правите и графика и друг тип работи? Правя много работи. И графика, и рисунки, и такава живопис, и акварели, и какво ли не? И театър. От време на време и така. Защото аз общо взето с това като основа ми е театъра, но сега помагам за друго изграждане на театъра. По-модерно или по... Където го правя. Добре, какво мислите за сцената в България, художествения живот? С няколко думи. Той е толкова малък. Художествения живот и благодарение на такива хора, като Волен и тази галерия, просто е много добре дошло за активното развитие на изкуството или на показване на повече на художници, отколкото на други неща. Но в нашия живот, специално София, има някакво развитие, но не е това, което трябва да бъде. Тъй като нямаме ценат, който да отговаря или за който да се фаща, или той да си избира автори, които да могат да работят и така. Това е сложна тая работа с художниците най-вече. Тук има и абстракция, има работи, които аз не съм виждал, например на Николай. Ники си е такъв от край време. И Янакиев, Ники Алексиев вече е в друга насока поел, което е хубаво. Моите са, тъй като са стари работи. Това го подчертавам, те не са от вчера. Най-новата ми работа е онзи пейзаж от татък, тъй като аз и пейзажи много редко правя, но тъй като това е правено почти по натура и затова е. Но е нещо ново. А иначе в нашето търсене, общо взето Ники Янакиев, той е най-избягал от натурата отдавна. Нищо, че е възпитаник бил на Светли Русев, но няма нищо общо с него. Което е много добре, защото той си играе с цвета страхотен. Просто майстор. Тоест всеки във времето се развива и вие се проследявате взаимно кой как върви и накъде. Няма как, ние се движиме в този кръг, сме всичките и сме си приятели. Аз знам ни какво работи в ателието, другия знам какво работи в ателието, защото се виждаме. Злоба няма при нас, за разлика от други места, където може би има, а може би и при други колеги има. Но при нас няма такова нещо. Тъй като всеки си е фанал на неговата нишка, той си работи там, само може да му помогне някой друг от външно око, което е пак приятелско. Виждам все пак, че не крадете един. Не крадеме, защото всеки автор, който е вече утвърден автор, той си има вече своите елементи вътре. Той си има своята приказка в една картина. Тя не може да избяга
от него. И за това няма как да се краде нещо, което за земята ние сме си го научили отдавна.